и тръгна към изток да се разделиха един от друг. Авраам се засели в Ханаанската земя, а Лот се засели сред градовете на Йорданската долина и преместваше шатрите си, докато стигна Содом. So now this is the seventh step in the walk of faith of Abraham. Това е седмата стъпка в похода на Авраам. He lays down his self-will. Той се отказва от собствената си воля. God had promised Abraham the whole land. Бог обеща на Авраам цялата земя. All the land of the Canaanite, all the land of the Perizzite. Цялата земя на ханаанците и цялата земя на фаризейците. Yeah. But he gives to his nephew the first choice in the land. Но въпреки това, той даде на племенника си пръв да си избере земя за себе си. And Lot chooses the best for himself. И разбира се, Лот си избра най-хубавото за себе си. But Abraham doesn't get upset. Но Авраам не се разстрои това. He just goes quietly looking after his herds. Той продължи да се грижи за неговите стада. Because he has a trust in God. Защото имаше вяра в Бог. He knows that God will fulfill his word. Той знае, че Бог ще си изпълни думата. Now, notice Lot has not learned the lesson. Но забележете, Лот не научи този урок. He went from the security of the Nile River to the security of the Jordan River. Той се е преместил от сигурността, която имаше на река Нил, към сигурността, която може да има на река Йордан. Some people don't learn lessons very quickly. Някои хора не учат, не се взимат уроците бързо. But we have to learn this lesson of laying down our self-will. Това е едно от нещата да научим урока, да си научим този урок. Просто трябва да си придадем нашата воля. Because your will usually be in conflict to the will of God. Защото обикновено твоята воля ще бъде в противоречие с Божията воля. И Господ каза на Авраам, след като Лот се отдели от него: повдигни сега очите си от мястото, на което си, и погледни на север и юг, на изток и запад. Защото цялата земя, която виждаш, ще дам на теб и на потомството ти до века. И ще направя потомството ти многочислено като земния прах, така че ако може някой да изброи земния прах, той твоето потомство ще изброи. Стани, обходи земята на длъж Шир, защото на тебе ще я дам. Тогава Авраам премести шатъра си и дойде да се засели при дъбравата на Мамре, която е в Хеброн, и там издигна олтар на Господа. So now this is the eighth step. Това е осмата стъпка. God speaks again to Abraham. Бог отново говори на Авраам. And Abraham obeys. И Авраам отново се. Now remember, at this time Abraham has no children. Нали помните, по това време Авраам нямаше деца. His official heir is Lot. Неговия официален наследник е Лот. But now even Lot has left him. Но сега дори Лот го изостави. So he cannot see how God is going to fulfill his word. Така че той нямаше как да види в естественото, че Бог ще си изпълни думите към него. But Abraham doesn't grasp at the promises of God. Но Бог не се вграбчи за Божите обещания. Abraham responds to the word of God by worshiping the Lord. Авраам отговори на обещанията на Бог, като застана да му се поклони. And he sacrifices the best that he has on the altar. Той жертва най-доброто, което имаше на олтара. And then he obeys God and he walks through the land. И след това се покори на Бог и тръгна през земята. That's a big walk. Това е дълго ходене. From the Negev to the dam. От Негев до Дан. It's probably 180 kilometers. Най-вероятно са 180 Yeah. 180 км. 180 км от Негев до Дан. Yeah. No, it's really not. Israel is a very small country. Just to give you an example. Това бяха може би 180 км, които той измина. If you took the land of Israel and superimposed it on Bulgaria. Ако вземете и земята на Израел в момента и сложите в картата на България. The northern part would be in Vidin. Северната част ще бъде в Видин. Southern part would be somewhere north of Sandanski. Южната част ще бъде малко на север от Сандански. From the Macedonian border. Македонската граница. Vakarel. It's on the top of when you come out of Sofia. Вакарел. Yeah. The whole country would fit in there. Цялото, значи от македонската граница до Вакарел, от запад на изток и на север от Видин, малко на Сандански.
It's a very, very small country. Малка държава е. But Abraham's not a young man, Но Авраам не беше млад човек, не беше младеж. but he walked the whole thing. Но измина целия път. If you read chapter 14, verses 1 and 2, 14 глава, първи стих. В дните на Сенарския цар Амарфал, Елесарския цар Ариох, Еламския цар Ходологомор и Гоимския цар Кедал, тези царе отвориха война против Содомския цар Вера, Гоморския цар Варса, Адманския цар Сенав, Цебоимския цар Симовор и царя на Вала, която е Сигор. and then if you read verses 11 through 17. И победителите задигнаха всичкия имот на Содом и Гомор и всичката им храна и си отидоха. Взеха и Аврамовия племенник Лот, който живееше в Содом заедно с имота му и си отидоха. А един от избавилите се, дойде и извести това на евреина Аврам, който живееше тогава при дъбравата на Амореца Мамре, брат на Ешкол, брат на Анер, които бяха Аврамови съюзници. Като чу Аврам, че сродникът му бил пленен, изведе своите 380 обучени мъже, родени в неговия дом и преследвани приятелите до там. А през нощта, като се разделиха, той и слугите му, нападнаха ги, да ги поразиха и ги преследваха до Хова, която е на север от Дамаск. И възвърнаха всички имот, върна и сродника си Лот с неговия имот, както и жените и людите. Когато се връщаше Аврам от поражението на Ходологомор и на царите, които бяха с него, Содомският цар излезе да го посрещне в Савейската долина, която е царската долина. So this is the 9th step. Това е 9-та стъпка. Abraham loves his neighbor. Аврам обичаше съседа си. It would have been much easier for Abraham to say, it's not my problem. Много беше лесно за Аврам да каже, тия проблеми не са мои. Yeah. He has no reason to risk going to war. Нямаше причина той да рискува себе си, да рискува и да тръгва на война. He's not living down in the Jordan Valley. Той не живееше в долината на Йордан. The fact that Lot is taken a prisoner Факта обаче, че Лот беше взет. is because Lot chose the best for himself. Факт е обаче, че Лот беше взет за пленен, е заради това, че той взе най-доброто за себе си. And Lot is a shepherd. А Лот е овчар. What's a shepherd doing living in a city? Какво прави един овчар да живее в града? And on top of that, it's a city of homosexuals. Горе на това е град на хомосексуалисти. What's a good righteous man doing in such a city? Какво прави един праведен човек, добър праведен човек да живее в такъв град? See, Abraham could have said, not my problem. Авраам може да каже, това не е мой проблем. Why should I go rescue idolaters and homosexuals? Защо трябва да ходя да спасявам идолопоклонници и хомосексуалисти? Besides which, they're living in the land that God promised Abram. Стига това, отгоре там живеят и в земята, която Бог е обещал на Авраам. So if they're taken out of the land, okay, that's good for Abraham. Затова, че ако някой дошъл, пленил ги и ги отнесъл от тяхната им земя, това е много добре за Авраам, защото земята му остава за него. But Abraham loved his neighbor. Но Авраам обичаше съседа си. Love for the neighbor is doing what's right for them, not what's right for you. Любовта към съседа означава да правиш това, което е добро за тях, а не това, което е добро за тебе. If you read verses 18 through 20. И 18 стих. Тогава и Салимският цар Мелхиседек, който беше свещеник на Всевишния Бог, изнесе хляб и вино и го благослови, казвайки: благословен да бъде Авраам от Всевишния Бог, създател на небето и на земята. Благословен и Всевишния Бог, който предаде неприятелите ти в твоята ръка. И Авраам му даде десятък от всичко. So now the 10th step Ето тук 10-та стъпка is Abraham gives liberally. Че Авраам даде Generously. да, щедро. Той просто даде с щедрост. Yeah. Abraham should have received a profit from the work that he had just done. Авраам трябваше да получи пророчество от пророка Мелхиседек. But not from Melchizedek, but from the Sodom and Gomorrah people. Abraham should have received a profit from his going to war. Нормално беше Авраам да получи плячка и да се облагодетелства от войната, от това, че той ги, как се казва, превзе. But instead, he gives. Освободи Содом, но вместо това той им даде. Going to war is expensive. Да ходиш на война е скъпо нещо.
He takes 318 men with him. Трябваше да вземе 318 души с него. They travel 500 kilometers. Пътуваха около 500 км. Abraham has to feed them the whole time. Авраам ги хранеше през цялото време. And if you know anything about traveling in war, you know buying food is very expensive. По време на война, ако въобще сте запознати, по време на война да купуваш храна е доста скъпо. And while Abraham and his servants are away from their home, И докато Авраам и неговите слуги бяха далеч от дома, all the work that's supposed to be being done on Abraham's farm is not getting done. цялата работа, която трябваше да се свърши в земята и в фермите на Авраам, нямаше кой да я върши. So Abraham had the right to take these things. Така че Авраам имаше право да вземе тая плячка за себе си. But instead, Abraham gives liberally to the Lord. Но вместо това той даде беше свободен да даде на Господ. Abraham's faith is not based on what's happening around him. Вярата на Авраам не беше основана върху това, което се случва около него. It's based on the fact that he trusts God. Вярата му се държеше на това, че той уповаваше на Бога. If you read verses 21 through 23. 21 стих. А Содомският цар рече на Авраам: дай ми човеците, а имота задържа за себе си. Но Авраам каза на Содомския цар: аз дигнах ръката си пред Господа, Всевишния Бог, създател на небето и на земята, и се заклех, че няма да взема нищо от твоето, ни конец, ни ремък за обуща, да не би да кажеш: аз обогатих Авраам. Приемам само онова, което изядаха момците, и дела на мъжете, които тръгнаха с мене, Анер, Ешхол и Мамре. Те нека вземат своя си дял. So Abraham has the right to take these things. Така че виждате, Авраам имаше абсолютно право да си вземе But тези неща. he does not take his rights. Но не си взе правото. Yeah. Rights are a big thing in the modern age. В днешно време да имаш право е нещо изключително. You know, we have the right to, I don't know, free speech. Ние имаме право да си говорим каквото искаме. I mean, the whole world is talking about my rights. Целият свят говори: аз имам права. But Abraham doesn't exercise his rights. Но Авраам не приложи правата, които имаше. He says, God is my provider. Той каза: Бог е моят снабдител. Chapter 15, verse 1. След тези събития дойде Господното слово на Авраам във видение и Бог каза: не бой се, Аврааме, аз съм твоя щит, твоята твърде голяма награда. This is the 12th step. Това е 12-та стъпка. God says, I will reward you for what you have done. Бог каза: аз ще наградя за това, което ти направи. Now, in the Hebrew text, there's a play on words in this В sentence. еврейския текст се получава малко игра на думи. Because the Hebrew word devar, Защото еврейската дума devar, дивар, it can either be word, it can mean word, може да означава дума, слово, or it can mean thing. или може да означава thing, може да означава събитие. Okay? So the Hebrew text says, Така че еврейският текст казва: after these devar, след тези дивар, the devar of the Lord comes to Abram. дивара на Господ дойде към Авраам. And so you're left wondering in the Hebrew text, what does it mean? И се чуеш на еврейския текст какво се случва. Does it mean all the things that happened in the previous chapter? Дали всички неща, които се случват, описани в предната глава? Or does it mean the words that Abraham spoke to the king of Sodom? Или това са думите, които Авраам говори на царя на Содом? Remember, he said to the king of Sodom, he's not going to take the things because that king would say, I made Abraham rich. Нали също той каза на Содомския цар: аз няма да взема нищо от тази плячка, за да не си кажеш: аз те направих после богат. Тоест да не каже Содомския цар: аз те направих богат. And now God says to him, because you said that, I'm going to make you rich. И ето тук Бог сега казва: понеже ти каза това на Содомския цар, затова аз тебе ще направя богат. But at the same time, it also means everything that happened in the previous chapter. Но и в същото време той имаше предвид, Бог имаше предвид абсолютно всичко, което се беше случило, описано в предната глава. Obviously, your translators can't show you both meanings of both words. Определено вашия превод не може да ви покаже двете значения на тая дума. But God is going to test your faith. Бог ще изпита вярата ви.
And he's going to put you in a situation where you might get wealth through a certain way. И със сигурност ще ви постави в ситуация, където може да се обогатите по определен начин, But it's not God's way. но може и да не е Божия начин. And if you give up that right, И ако се откажете от това си право, then God will give you spiritual wealth. тогава Бог ще ви даде духовно богатство. Let's go to chapter 15, verses 5 and 6. 5 и 6 стих на 15 глава. Тогава, като го изведе вън, каза: погледни сега към небето и изброй звездите, ако можеш да ги изброиш. И рече му: толкова ще бъдат твоите потомци. Now this is number 13. Това е номер 13. God said it, Abraham believed it. Бог го каза, Авраам го повярва. Now remember, Abraham's an old man, he has no children, По това време помните, че Авраам беше възрастен човек и нямаше деца, but he trusted that what God said God could do. но той се довери на това, на Бог, че каквото Бог му каже, това и ще направи. Then God makes Abraham righteous. Тогава Бог направи Авраам праведен. Think of all the things that Abraham has gone through before he becomes declared righteous. Помислете през колко много неща мина Авраам, преди Бог да го нарече, че е праведен. A lot of things. Доста неща. And sometimes we forget what happened between the time that Abraham believed and the time he was declared righteous. Понякога забравяме колко много неща се случиха от времето, когато Авраам повярва първо начално, до времето, когато Бог го обяви, че той е праведен. If you read verses 7 through 18. И в 17 стих. И когато слънцето залезе и настана мрак, 7. 7 7 through 18. 7. От 7, извинявайте, не от 18. После му каза: аз съм Господ, който те изведох от Ур Халдейски, за да ти дам да наследиш тази земя. А Авраам рече: Господи Йехова, по какво да позная, че ще я наследя? Господ му каза: вземи ми 3-годишна телица, 3-годишна коза, 3-годишен овен, гурголица и млад гълъб. И той взе всички тези разсечи ги през средата и постави всяка половина срещу другата. Само птиците не разсече. И слетяха хищни птици на труповете, но Авраам ги разпъди и около зале слънце дълбок сън нападна на Авраам. И ето ужас, като страшен мрак го обзе. Тогава Господ каза на Авраам: да знаеш, че твоите потомци ще бъдат пришелци в чужда земя и ще бъдат поробени и огнетявани 400 години. Но аз ще съдя народа, на когото ще робуват, и след това ще излязат с голям имот. А ти ще останеш при бащите си с мир и ще бъдеш погребан в честита старост. А в четвъртия род потомците ти ще се върнат тук, защото беззаконието на аморейците не е стигнало още до върха си. И когато слънцето залезе и настана мрак, ето дим като от пещ и огнен пламък, който премина между разсечените животни. Този ден Господ сключи завет с Авраам, като каза: на твоето потомство давам тази земя, от египетската река до голямата реката Ефрат, на земята на кинейците, кенезейците, кадмонците, хетите, фаризейците, рафаимите, аморейците, хананците, геркенците и русейците. This is step number 14. Това е 14-та стъпка. God makes a covenant with Abraham. Бог направи завет с Авраам. It was costly for Abraham to enter into this covenant. Струваше му на Авраам, докато влезе в този завет, нещо. Abraham had to sacrifice all of these animals and birds. Авраам трябваше да пожертва всичките тия животни и птици. And Abraham had to work to establish this covenant. Отгоре на това Авраам трябваше да се потруди, за да сключи този завет. It was Abraham's responsibility to drive away Satan's vultures. Беше негова отговорност да drive away Satan's vultures, the birds again. Да проконва пратениците на Сатана, хищниците на Сатана, които идваха птиците, които идваха They were going to try and come and steal the covenant. Опитваха се да дойдат и да откраднат заветните животни. But after that, God gives to Abraham a view into the future. Но след това Бог даде на Авраам поглед към неговото бъдеще. And Abraham is not going to participate in that future. И Авраам нямаше да участва в това бъдеще. He shows him the troubles that are going to come upon Israel. Каза му за неприятностите, които ще дойдат срещу Израел. And the salvation that Israel would experience. И
спасението, което Израел щеше да преживее след това. And then he shows to Abraham the physical size of the land of Israel. След това показа физическите размери на земята на израелтяните. If you read chapter 16, verses 3 to 4. В 16 глава, 3 и 4 стих. И тъй след като Авраам беше преживял 10 години в хананската земя, Сарая, Авраамовата жена, взе слугинята си Агара, египтянката, и я даде на мъжа си Авраам за жена. И той влезе при Агар и тя зачена, и като видя Агар, че е заченала, започна да презира господарката си. Now number step 15. И ето стъпка 15. Abraham makes his big mistake. Авраам направи своята голяма грешка, To which all his descendants suffer from to this day. от която всички негови потомци страдат и до този ден. But it's very important that he makes a great mistake. Но е много важно, че той направи голяма грешка. If he had not made this big mistake, Ако не беше направил тази голяма грешка, you would never believe that you could walk in the steps of the faith of Abraham. вие нямаше да вярвате, че може да ходите в стъпките на вяра на Авраам. But you can compare yourself to that and say, I can make mistakes that bad. Така че може да се сравните с Авраам и да кажете, щом той направи така голяма грешка, и аз мога да правя. We can be like Abraham. Може да бъдем като Авраам. Sometimes we will fail. Понякога ще се провалим. But God does not reject Abram when he fails. Но Бог не отхвърли, не отпрати и не отхвърли Авраам, когато той се проваля. God doesn't cancel his promises to Abraham because Abraham failed. Бог не си отмени обещанията, които беше дал на Авраам, след като той направи грешка. God remains faithful to his word. Бог си остана верен на думите. And all that God promised to Abraham came to pass. И всичко, което Бог обеща на Авраам, то се случи. Even though Abraham makes this great mistake. Въпреки че Авраам направи тази огромна грешка. Chapter 17, verse 1 through 9. Когато Авраам беше на 99 години, Господ се яви на Авраам и му каза: аз съм всемогъщия Бог, ходи пред мене и бъди непорочен, и ще утвърдя завета си между мене и тебе, и ще те умножа твърде много. Тогава Авраам падна по лице и Бог продължаваше да му говори, казвайки: ето моят завет е с тебе, ти ще бъдеш праотец на множество народи. Не ще се именуваш вече Авраам, а името ти ще бъде Авраам, защото те направих праотец на множество народи. Ще те наплодя твърде много и ще произведа народи от теб, и царе ще произлязат от тебе. И ще утвърдя завета си между мене и тебе, и потомците си след тебе, през всичките им поколения. И това ще бъде вечен завет, че ще бъда Бог на тебе и на потомството ти след тебе. На тебе и на потомството ти след тебе ще дам за вечно притежание земята, в която ще пришелят цялата хананска земя. И ще им бъда Бог. Бог още казва на Авраам: пази завета ми, ти и потомството ти след тебе, през всичките си поколения. Now this is step number 16. Това е 16-та стъпка. God visits Abraham. Бог посети Авраам. Abraham has just made his big mistake. А Авраам току-що беше направил най-голямата си грешка. And God doesn't mention the mistake. Бог даже не спомена за тази грешка. Isn't that interesting? Не е ли интересно? To me, this is one of the great things about God. За мен това е едно от най-великите неща относно Бог. You make a big mistake, Правиш огромна грешка and He keeps His mouth shut. и Бог си държи устата затворена. And then God changes the name of Abram to Abraham. И тогава Бог сменя името на Авраам от Авраам на Авраам. Now Abraham has to take two actions. Сега Авраам трябваше да свърши две неща. The first thing is he has to be circumcised. Първото, той трябваше да бъде обрязан. The second one is a much more subtle thing in the Bible. Второто нещо е много по Subtle, установено. not very obvious thing. Да. Окей. Yeah. God changes Abram's name. Бог сменя името на Авраам. Now Abraham has to tell people, Авраам трябваше да каже на хората, I'm the father of nations. да им каже: аз съм баща на нации. How many children do you have, Abraham? Аврааме, колко деца имаш? None. Нямам. See, he has to say what God said. Той трябваше да прогласи това, което Бог казваше. Now, that's not an easy thing to do. Това не е много лесно нещо. Everybody knows he has no children. Всеки знаеше, че той няма деца. He's 99 years old. Той е 99 годишен. And then he has to say, my name is Father of Nations. И трябваше да каже на хората: аз вече се казвам баща на нации. Now, this is not the same as the Pentecostal doctrine of being sick and declaring you're not sick.
Това няма нищо общо с 50-ната доктрина, когато си болен, да декларираш, че не си болен. But there are times when God will say, you must say what I say. Но има времена, които Бог казва, ти трябва да кажеш това, което аз казвам. And you're going to have to walk through these 16 steps of the faith of Abraham. Вие трябва да минете през всички тия стъпки, 16 стъпки на вярата, през които Авраам мина. Okay, let's take a 10-minute break. Нека сега направим една почивка за 10 минутки. Maybe you should run around the building. Потичайте малко около сградата. What's happening?